Здраво! Македонио, поздрав од Брниката смата. Много сме гладни, Лич. Ова е Баля Марковска, шо не знам скоро да кажи. А пичка си мати ме. Кара, бе. Ой, така ми лежа. Няма да се бълно. Не знаме бълно. Е, сега ядаме бълника чашмата. Кара направиме. Сега ручваме. Тук сме Боян, Андрей, Петро, Ильчо, баба. И я не кара тук, че се прави дължу месо. Не ме да мислите само във кой дека. Како не? Той ќе преме, ние ќе му кажем Владина. Кажи да ти ме вата. Бискус не речи да на поп кучето. Бискус ме да на поп, да на попчето кучето. Да знаете, а не църквата. Я ще бях къде вземе. А шо по ме, аз не го моля. Нора, за тогава. Не, но. Плака.